О, Чичо Петре, казвам ма бързо, защото репетирам. Абе, Гоше, ще оглушаем с това твоя думка, не бе. Здравето ни се взе. Айде, мани мене, ми кокошките престана да носят. При 20 кокошки и цял от пазара купувам. Аз и на война съм била, ма такова чудо. Бомбардират пръв път. А при тебе спиране няма, от сутрин до вечер. Какво е това чудо, бе? Какво беше това твое изкуство, бе? Оглушаваме, бе, Гоше! И Бетовен е бил глух, обаче гений. Така че не се бой, няма страшно. За Бетовен не знам, то си е негова работа. Аз ти казвам, че не се трае вече. Роднини сме всичко, обаче свирай. Цяла година как не се умори, бе, момче? Няма как, Чичо Петре. Това е изкуство, иска жертви. Ти знаеш ли как е започнал един Луис Армстронг, например? При това негър и то в Америка. Но трябва веднъж да се започне. Какво започване, бе, момче? Аз ти говоря за спиране. Ти тумба-лумба. Стига вече. Тумба. Ма това е музика, Чичо. Само че не мога да усетиш. Да я почувстваш. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Така не. Така вече ще скараме. Нямаш право да обиждаш. Не мене. Музиката нямаш право да обиждаш. Всеки, който не разбира, и бърза да пикае. Гоше. Няма Гоше. Аз всичко съм фърлил там, а ти пикаеш. Чичо. Гоше, не може ли тая работа малко по-тихо, бе? Не може, Чичо. Има тихи места. Пиано. Обаче има и силни, форте. Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Вдъхновение няма. Размах. Повече размах трябва. Сега не. Не сега. За днес е достатъчно. Има още 20 минути. Как 20? Вече 4:05. 4 без 20, може е сейко. Може да е сейко, но е назад. Да. Дали по-живичко, не? Аз съм 20 заминавам. Така че на есен. Ти няма да прекъсваш. Всеки ден по 2 часа. Ай! Сега за миналия път и за днес по 2 лева, общо 4 лева. Така. Значи от мене искаш 1 лев. Да. Аз нямам 1 лев. 1 лев нямам. Дай 1 лев. Нямам. Трябва аз така. Ето. Довиждане, другаро, преподавател. Приятно прекарване на лято. Мерси, момче. И си оправи сейкото. Ай. Нищо не става, така ли? Той домакин ме. Снабдява кухнята с моркови. Колко луканка му изпрати, колко нещо. А него тук въобще не го бръснат за... Ей, избягай! Това е земи и окия стай. Усещам, че ми пада гласа. Какво? Пада ми гласа. Ами. Какво се смеете, бе? Ненормални си. Падна ли гласът, че наведи се да си го вдигнеш? Ще си го обяваме. Какво, бе? Това да не е хотел, бе. Наляга ли като къпани? Бе, човек, не виждаш ли, че сме музиканти? Оркестър. Ние сме тръгнали при вас. При тебе да ви веселим, да свирим. При мене! Мене да ме веселите. Ние, докато не приберем реколтата, всичко изпотъпкате с тези коли и палатки. Той, където иска спира, отваря консервите, а ние тази кутии да едем. Ти само за яда не мислиш. Ама слушаш радио и вечер си пускаш телевизора, нали? Абе, Гоше, какво се разправя с този бетон, бе? Чакай. На практика ти отричаш нуждата от изкуство, така ли? Нищо не отричам аз. Ама и да пускам телевизор. И да не го пускам, като е празен долапа. Да, за долапа си прав. Обаче само с пълен долап не може. Трябва и... Обаче само и с телевизор не може. Всичко живо свири и пее. 2 души не може да хванеш за работа. 10 лева. Какво? Какви 10 лева, бе? Ей такива, български. Аз за 10 лева човек убивам, бе, мой човек. Сега, ако ще ходим съвета... Какъв съвет, бе? Що да не ходим на съвета? Какво? Папка, моля ти се. Лени, ти си ненормална, бе.
Да ти представя нашата певица. Рени. Приятно ми е, Питашки. Рени. Страшен глас. Абе, туалетна ли? Ти почакай тук. Да покажа на другарката певица Рени. Моля. Внимание! А сега за вас ще пее Рени Ковачева. Ще ви спее една песен, която се говори за любов, раздяла и още нещо. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia abbandona niente, sono la tua malattia, paese mio ti lascio. Мерси. А сега ще изпея песента за връщане и още нещо. Rivedo ancora il treno allontanarsi tu, asciughi quella lacrima, tornerò. Com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi aspettami, il tempo passerà, un anno in ogni un secolo. Com'è difficile un anno senza te. Айде, шахмати, спаше някоя карта за ушите ми. Да те чакаме тук. Спеги малко. Ама вие тук ли сте? Събуждам се, няма никой. Само Жорка репетира като се махна. Добър ден. Извинете, да не би да... Майче сме ги разменили. Аз се чудя къде изчезна главният герой. Уж беше във влака, а сега седи вкъщи женен с 4 деца. И с друго име. Обаче си викам, те така ги пишат романите, че да не може да се разбере от първо четене. То свири на китара в ресторанта. Ами? Така да се говори, той е. Нищо, не се притеснявайте. Я кажи как се казваш. Няма да кажа. Кажи на баткото как се казва. Как се казваш? Няма да кажа. Пепи! Пепи! Я отивай да вземеш 4 бири. Ще пак паднахме. Отивам. Абе, купи! Жоре, я спри малко кака с това думка, че искам да поспа малко, а? Най-после. От Бургас ли я носиш? Изкарвате. 3 на 3 стигнахме ви. Ради малко. Пепи, каква е тая бира? Топла като чай? Не казах му на това. Казах му! Значи, ако не отидем да му ударим от главата... Ало! Кибиците, ако обичаш, малко на страна. Ай! Абе, на крив. Нали знаеш какво му пречи? Да, знам. Терце. Моля? Терце. Да? Поп. Върви. Пепи! Пепи, ела да ми намажеш гърба. Пепи, чуеш ли я? Къде майката ви? Нали спрати за бир? Верно. Абе, мене никой не ме е пресакал до сега. Той ще ме сака с топла бира. Нека свършим.